Какво става, хора? Започваме. Леко хобит. Ще игра на джойстик, да знаете. А, нека започваме нова игра. На първото към филм сейв, да. За тези от вас, които не са гледали хоби, изгледайте го. Много готин филм. My dear Frodo. You asked me once if I had told you everything there was to know about my adventures. It began long ago, in a land far away to the east. There was the city of Dale. Dale. Peaceful and prosperous. For this city lay before the doors of the greatest kingdom in Middle-earth. Erebor. Stronghold of Thrall, king under the mountain, mightiest of the dwarves. His line lay secure in the lives of his son and grandson. Even the great elven king, Thranduil. А Thranduil, аз пък Траурин. Thranduil. To go and oversee today's mining. Така. Options. Добре, ама защо? А, оправи се. Това е било само за това. Само за филмчето. Built deep within the mountain itself, the beauty of this fortress city was legend. Това се биеме, това скачаме, това сменяме героя, кой е това? Друго някакъв гарци имаме тук като нас. Но не мога да се бие моите хора, хайде сме вече. Добре са, какво искате? Hold B. Добре. Не тук направихме нещо са. Pressing hold Y to blink. Те избра някакъв червен. А, това е трайн. Хикса. Това си бесен. Това много бесен, бе. Това си още е пред историята на играта. Тук е още когато... Абе, сега ще видите, няма ви разказвам какво става. Ще го гледам отгоре. От сега ви казвам, че много лего погледите на този канал. След като минем Хоббит, може да направим го стреля на пръстените, защото все пак това е... Това са първите три части от... от стреля на пръстените, като преди историята. Така, сега, какво искат? Чупим нещо. А не, горе пише нещо, някакъв сочила искате да знаем. Ама сега съм спал. Ами трябва да вземем Торин. Какво да правя? Тук да ще
това нещо да. Прес B. Взема скалата и холд. Добра. Там горе ли трябва да? Пай се. Ай го бален ли е толкова беше? Биф воле, бум воле. Най-дебеля. Ще сам сме на микрофон да... до устата ми. Така. Какви сте тук, като се папат нещо? And in great seams of gold, running like rivers through stone. Добре, са поискат ма. Какво е цъкна лу? И за кво? Ага, ясно. И вторин тя да прави нещо. Поем за кво, цъкна вторин. Чакай, тук имам да стоя нещо. Не, с кое се стоя ще заби. Добре, само не разбирам това за какво ми е. Тук пак има нещо такова. Ти ми някой щука. Трайн ли беше щука, да. Трайн. Ще се ретори. А, ето какво тяло направя. Отворя вратата. Дай да съберем пъличките. Тук кубът нещо. Някакъв чук. И към мината отиват. Уху, как е злости. Добре. А тук ми гледаш интересно. Някакви кристали събираме тук, някакви зелени кристали. Остана бе? Нещо не остана на този. Това някакви сини кристали. Това някакви бели кристали ще има. Да. Ще пробвам всичко. Тук май пак някакви черни кристали. Ахе, тук къде избяга. Това тук черното. Прес Б. А, само тя го цъкна ли? Може да скачихме някъде. А, тук трябва спама. Спрехме лавата и има злато вече. Злато! Милионери сме вече. Какво искам? Някаква стрелка ми посочва. Някаква стрелкичка. Добре. Би. Тук е сам тикню прес. Select the required Lego wood. Ета. Ааа, това го помня, да. Аз тази игра съм играл на PlayStation 3-ката ми като имах, ама... Някъде стигнах до... Много малко съм играл, сигурно съм играл около половин час. И помня, че исках такива неща. Че
чето, че това е на Xbox контролер, аз не знам. А, то ще ги показва. Откъдето падат. Просто запривате игра на Xbox контролер и ми е малко странно. Постана бе. The skill of the dwarves was unequaled, fashioning objects of great beauty. Е, хората, че някой почвам да пише. Ще да спрем интернета. Гати не професионалното. А, иска сби. Аз какво направих? Някакъв ключ не направих? Ако отваряте вратата, бе, аз съм Торин. Син на Трайн, син на Трор. Айде. А, анимацийка има пак. Те копат нещо, миньорите. Така. Нещо има ли тук? Ох, колко неща има надолу. Тук мога да направя нещо. А тук има нещо златно. Какво става, бе? Няма смисъл да се борим за това. А иска това, аз това го нямам. Има какво тя на това са? Нещо се стави. А, иска чук. Значи тя вземе трайн. Това е дедо ми. Бъде сега какво направих? А, бъде. Аз посменях героите. А, да сте дедоничи. А, тук вземе някакви дърва. Някакви дъски. А, не, тук има нещо. Със би. Добре, и сега, какво иска това? Какво иска това са? Какво искаш, бе, брате? Б. Е, ти Б. Сега, какво ще правиш тази туба ли, какво е? А, сфиги ми. Танцюр, е, дискотеката на жетата. Добре, и сега, какво искаш? Use това, to search one of the key, to make the robot reload. Добре, значи, трябва да сме на стоя. Опа, грешка. Е, как па да правиш там, бе? Задаха някакви неща тук. Някакви руди събираме. Поиска би. Давай сега, поиска да права. А, аз трябва нещо да построя, бе, майко. А докато се сета... Значи ми трябва лего лут. Добре. 8 дъс... 8... такива нямаме. Това го даваме веднага. И такива нямаме. Някакви въжета иска това. А тук въжета няма, бе. А, не, ето. Имам три. Значи ми трябва дъски. Те зацака, къде ти намерят тези дъски, бе? Ой, какво е това, бе? Някаква мина дойде тук. Добре, да му там дадем само едно нещо. А не, ето ги те. А това спах същите. Еми трябва от другото. Той такива имам вече. Ай, такива имам, супер. Това го направихме вече. Защо ще направим това?
много гадно, бе. Това е избирано това, което ти показва там. Колело, бях на него точно. Да, това беше бързо, второто. Ей, аз какво правя тука, бе? Какво иска това? Какво е това, бе? А. Това. Това. Някаква малка че... Това е тази четица, бе. Та е? Да. Типа така се направили се, но не трябва да я видя никога. Уху, аз какво направих тука, бе? Да, да, майка. Давай сега. С Хикса. Ааа. Приятни и Руди. Ама за какво са ми тези неща? They delve deeper down into the dark, and that is where they found it. Mary Hartigan Stone, the heart of the Mountain. Mana, mana, колко забуха в това, не мога го фане. But Thor's love of gold had grown too fierce. A sickness had begun to grow within him, and where sickness thrives, bad things will follow. The first they heard was a noise like a hurricane. Balin, sound the alarm. What is it? Dracon. Dragon. Dracon at smog. He was a fire drake from the north. This city of men was nothing. For dragons covered gold with a dark and fierce desire. Smog. Smog. Come. Къде сме ние? Ето ни! Искам да съм Сторин! Сторин! Иска... Кова... Не искам да сменям с никой, бе! Що тя да сменям, бе? Това това се помня. Аааа, плащам нещо. И сега тя сма... да спавам... Аре, да! Ара пак. Това е пана бут. И са, искам да съм Сторин. Сторин. Къде е смок? Ай, пак нещо има куци тук.
юнито. Значи той е някаква скусичка. Ти си. Айде, ето. Чаша до комната на комната. Смок идва. Да, точно така. Да, ако атакува вие... Идете до вратата много... Ето смок. Къде си защо избяга? Беглец, ела тук бе. Опа, тук. Зад. Опа, чакай. Опа, ти си зад. Вижте, само вижте горе колко съм взел. Мощно. Тя спама бъл... Опа! Избърках спамчето. Спам бъл... Какво ли се? Как не застрои нещо? Дай стоя. Бати стоиш. Ще може нещо. Ай, какъв мост направихме? Опашката на слонка, това ми е чуп. Пак има нещо, но дърпаме с кресло. Ого, какво е? Сега, ама то би достанал там. Сато да скоча при това, май. Да. Извейте. Не ме загубя. Той ще се качи ли там и помогне или аз трябва да помогна? Попна бе. А, дядото с камъчето. Забогатяхме яко с тези табички. Ако искам да бия нещо... Има музика, съм дал лав. Защото ако съм дал музиката на лав, не съм лав. Ако става музиката на лав, може да ми...
демонстрирует лицо. The lives of his kin against the wrath of the dragon. No help came from the elves that day, nor any day since. The young dwarf prince never forgave, and he never forgot. Аз сега имам само 4. А, 5 имаме. 5 героя. И някакъв тук сме отключили, ама за какво ми е то? Колко пък имаме? 80 000 имаме ли? Имаме 83 000 почти. А колко пари са от общото, което можем да вземем? 63% общо. Ще се вземем само една част. Middle World Event, всеки ивент имаме. Хора, това ще бъде нещо, ако ви харесва, дайте лайк и до скоро!